може така да го нарече, на селото, да се преименува отбора на един славен човек, който е дал много за футбола, много за селото. Той беше един народен човек, леко пръст, защото той не е между нас. Човек с гладно ча. Няма, хората го познават, няма какво да кажа повече от него. Той има най-големите заслуги, за да се преименува този стадион на негово име. В момента ще дам думата на госпожа Колчакова, заместник кмет на община Пазарджик, да каже няколко думи и трябва да открие името на стадиона. Все пак стадион е общински. Зато и давам думата на госпожа Колчакова, заместник кмет на община Пазарджик. Благодаря много. Уважаеми господин Христов, господин Гаврилов, скъпи жители и гости на село Мирянци, днес сме се събрали тук не просто да дадем име на този стадион. Тук сме се събрали да дадем живот на паметта на един човек, който е показал, че обича спорта и младите с цялото си сърце. Това е Димитър, който ще остане в вашата памет като човека, който е доказал с своя земен път, че най-голямата сила е в това да бъде сплотено и подкрепящо се обществото и общността тук в селото. И нека всеки, който стъпва на този стадион, да носи духа му, дух на упоритост, честност и отборна игра. По този начин той ще остане сред нас, по този начин той ще остане в играта и по този начин той ще остане в бъдещето на село Мирянци. Да е светла паметта му. И на мен се пада тази огромна чест да кажа, че от този момент вашия прекрасен стадион носи името на вашия голям общественик Димитър Йонов. Чакай да дойда аз. Искам това, че може да го направя. Благодарим на баба Мичи, защото тя беше неизменно до дядо Мито, Бог да го прости, се грижиха за този стадион. Искам да направим още едно откриване на една паметна плоча, която е спонсорирана от Васил Стефанов и Радко Илиев. Ако някой не познава Васил Стефанов, това е Станко, защото някои не го знаят като Васко. И Радко Илиев, не го виждам, явно има пирата. Тази чест ще отдадем на по-стари футболисти да открият почта. Тогава Никола Минчев, който наследи дядо Мито, трябваше и Трифон да е тук, но явно има ангажимент. Иначе Чорадул да открият почта. Заповядайте.
Искам да дам думата на господин Йордан Линков, президент на ДСФС област Пазарджик, също така да каже няколко думи. Здравейте на всички! Това са хубави поводи. Много се радвам, че съм тук. Знаете, че тук ми е на сърце. Искам да ви пожелая най-вече здраве и без контузии в футболния отбор. Деца вика и цялото село да няма никакви проблеми. С този комплекс се подобрява всеки изминал ден. И искам малките деца, колкото се може повече са на стадиона, повече да спортуват и едно голямо браво за това, което правите и което сте направили, да привличате младите деца тук да им е комфортно и да им е удобно. За мен е голяма чест, че ме поканихте да открием и да преименуваме стадиона. И от името на БФС искам да връча на сина на господин Йонов един плакет за цялата дейност, за всичко, което е направил. В крайна сметка вие сте. Сега искам да дам думата на господин Христов, кмет на село Мирянце, да се изкаже той няколко думи. Да, благодаря. Много съм развълнуван и аз. Връщам се назад годините. Мина живота е на мен и по стадионите. И мисля, че това е един дребен жест към тази личност, господин Йонов. Надявам се някъде отговори сега да ми гледа и да вижда какво се случва в негова чест. Бог да го прости. И баба ми, че жива и здрава да си още дълги години. Помниш ли как ни даваше топки? В един, в два, в три след обед викаме, нахалсваме, баба ми, че дай ни топка. Когато имаш и даваше жената. Благодаря и аз за поканата. Горд съм и съм щастлив, че съм от това село. И обръщам се към всички мои чугани. По-често идвайте на стадиона, а не си дръжте телефоните в ръцете или айпадите, или играйте на терена, на стадиона, играйте по парка, където искате. Само да не сте вкъщи. Пожелавам успех на футболния отбор, с каквото мога ще помагам. Живи и здрави да сте и да няма контузии. Благодаря. Остана вече за децата, някъде да наказвате, че няма да им на стадиона, ако не си научим уроците. Сега трябва да ги наказва, че ви вземем телефона и ще идите на стадиона, за да ги върнем обратно на стадиона. Искам да благодаря на всички, които присъстваха тук. В момента има една лека почерка, а след футболната среща, който желае на центъра на селото, в читалището ще има банкет. Всеки, който желае. А който иска да изкаже някой думи от стари футболисти или някой друг, моля да заповяда, ако има някой да каже нещо. Здравейте. Казвам се Лазаров, всички ме познавате. Първо искам да благодаря на всички днес дали тук, дори които не са тук, че знаете това нещо е възможно и че съществува. Вече. Просто съм развълнуван, не мога